И последният инструмент, това е денят на бременната. Прекарайте деня си, сякаш вече вие сте бременна. Може да си сложите такова коремче и да се разхождате по града. Този ден може да включва някакви дейности, такива за бремени, като например пазаруване за бремени, разходка из детски магазини, където да можете да се докосвате до такива бебешки неща, да избирате количка, примерно, кошарка. Може да отидете в кафене, където нали, готвят здравословна храна, не пушат. Можете да се качите в обществен транспорт, за да така се уверите, че вашата бременност е забелязана, да видите реакцията на другите хора. Можете също така да отидете на час по йога за бремени, на гимнастика за бремени, да отидете на кино и да гледате филм за майчинството, да се разходите в парка, където се събират бъдещи майки. Опитайте се да започнете разговор дори с някоя майка. Говорете си за бъдещото майчинство. Задачата ви за този ден е просто да усетите състоянието на бременността, да получите удоволствие и радост от това, така че вашето подсъзнание истински да повярва, че бременността ви е реалност. И така с това всички инструменти и задачи и домашни в днешната ни среща приключиха.